Здравейте, геймер маняци и фенове на играта Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Аз съм Кирто Умейда, на който ще коментира за вас последната и най-важна мисия, която успяхме да стигнем. В случай това не са мисии, а ситуации. Така са ги направили самия синглплеер, но те са достатъчно трудни и готино направени. Време е да започваме. Пожелавам ви приятно гледане. Let's go! Тук обаче имате на предвид, че работата е сериозна. Няма нищо общо с другите мисии и по брой противници и по всичко, което решите. Има по всички мисии. Заряди, бодлива тел, взривове, капани, всичко. Всичко, което мога да се сетите, е събрано от тази последна мисия. Не случайно е последна. Ето виждате, имаме едно много готино оръжие. EMP, така наречения. Електро... магнитен импулс. Който... изпуска самия взрив, самата бомба. И така ни прави път да разчистиме зарядите от C4 и други бомби, които са заложени по земята. Я да ги пробваме какво имаме на разположение. Да си направим единична стрелба, в случая то автомат не мога да бъде с единична по два патрона, но не повече. Значи не си я пускайте на автоматично, защото лесно ще си изхабите патроните и после ще загазите. В средата на мисията ще имате проблеми. Опа, но не ме видя това. Май не ме видя. Те му помислих, че не ме е видял, обаче. Оп, готово. Ей, той е. Много демидж ми взе то. Няма да мога да завършим мисията, да ви кажа, хора, от сега. Просто невъзможно е. Няма да се предаме, както знаете, миналия път успяхме да минем мисията с 4 кръв. Накрая, така че никога не трябва да се предаваме. Пото ще е стало. Оп, то да го засечеме, така, бегаме. А така. Има ли още някой? Да гледаме долу, леле, долу е пълно с бомби, не е истина. Тук има ли някой? Има 100%, няма как да мине. Охо. Да огледаме цялото, просто много демидж ми взе то. 25 кръв е много малко. За съжаление има да се биеме с много народ. Поне 20 човек. Как беше скока на тази количка? И тук има още един, бе. Става много тегаво. Също с по-толкова ги снимка, така или иначе. Трябва да влезе напред. Трябва да ги ръшна. Няма много голям
в смисъл няма много голяма логика в това, което правя, защото така не че в момента. Но пак горе-долу да знаме къде са. Ей, не, не, това ще чупи количка. Избегахме, хи-хи-хи. Аз съм неуловим с тази количка, ей. И тебе ти сбарах, и тебе. Тук някой друг желаеш има ли? Да го пикнем. Опа. Ей, може да се върнем вече. А, с това се скача. Как ме почнаха бърса. Нищо. Завършени мисията, нищо. Еми, нямаше как просто. Стана тегло. Нищо се пробваме пак, разбира се. Няма да се даваме и то най-важно да ни удари, да бе лака се взрива. То е най-неприятната куча. Най-неприятната гата от цялата банда. Това ще го изтръскам от тук. А, имаме ето един нич. А къде се намира той дебелак? Мисля, че някъде тук също дове. Да се огледаме за тоя. Опа, той идва. Фак. Трябва да го разстрелям бързо. Идеално. Това загина по чудесен начин. Просто нямаше по-хубаво как да се случи.
Ручка. Не оди стана много ръвърто, къде тръгна. Ай. Охо. Къде, къде? Let's go! Кой? Нека да ни дръска някой. Лошо. Не, NPM-а бе, чакай. С какво се пърля? Готов си. Още малко. Не се добре справяме. Не знам дали ще успееме. Тук става много напечено обаче. С петицата, райцата, реала, да. Загина. То също. Опа, неко ни почна. Почнаха ни за секунда. Се опитаха да е по-скоро. Тук е хубаво, че разчистихме територията. Че беше целата в мини. Тук ще има хора още. Как го хванах? Ей, много добре го хванах това. Направо го сцепих. Момчета, некои има ли още? Каме, тук е пълно, тук е някоя вилата на гангстерите хора. Тук няма ли някой? Не. Там не. Че да не си кабим патроните. Някъде по стените имаш там така цъкът.
Atlântico, se tu pega o Atlântico. Просто много убиха с това. Така че няма проблеми, момчета. Забележете колко хора избих и съм с пълна кръв. Остава. Тук е пълно с бомби, наистина. Не мога да видя къде има още бомби. Спокойно, успокой се. Давай, давай. Кръв ми взе, бе. Бати гадното говедо. Нещо ще гръмне край. Че ако ми си взем паче, ще ми трябва. Та гадна гад как не... Не знам къде има взрив. Много ме притеснява. Това. Ще мина от друго место просто. Това готов. Как го разстрелях, то не е истина. Тук май има един. Тук не има някой. Като гледам. А, тук мога да има някой. Не. Добре. Нека тук по стените сигурно има. Да. Ай, ги е на земята. Още ли има, бе? Ама не ме удари обаче. Или ме удари май, а? Май ме удари, мамка му. Не, тук опасно няма да минам от тук.
земинало кръвто, бе. Нищо с 15 мога да успеем, спокойно. Стига да няма още тук, че ще стане вече много неприятно. Ей! All friendlies have been eliminated. Леле, колко съм тъп, там е имало взривове. Леле! Направо откачих, казваме. Ааа, това беше много тъп. Избих всички, остана ми да взема заложника и може би да уби още двама-трима. И се взривих на мина. И на бомба, добре. Ако искате C4, ще го пишем като взрив. Ако искате да съм по-пълзвам. Ааа, това беше много гън. Надявам се този път да не се предсакам така жестоко. Това беше най-неприятната случка. Ай бе, тоя броня ли бе? Еба ти робокопа! Тоя лут ли беше? Приятно ми се доста вземи в това. Сега чакаме да дойде този скафандъра, грузник. Обикновено за тия прозорци има хора, ама сега нямаш. Его е той до. Значи бегаме тук и се криеме. Какво напри? Обаче доста демидж си взех. Аз с някаква... Граната хвърли. Той е готов. Дърмонът не е цъпно в този момент. Казвам ви, тук ще е мазъл. Къщата. Доста демидж ми за то. Е,
Já se queima muita bomba, coisa na cabeça sujeira. Dura nenhuma dor de escômetro, cara. Postiš brzo. Mrtav. Pa dobro. Koji? Tady pět kruh jsem, tam nevím, přijde si na to. Když mám nějaký gore, netočíme jim. Hej, koj ve, koj ve. Čoky, tady je napravo druhá taktika, choro. Stále těžko. To odpokryjte, da. Znači na pokryjte ima dvama. Tako, približujem malku mikrofon, če maj može bi nase čuvame. Na pokryjte ima dvama pri svički položenija. Obače od obratata strana na kršta. Predната част на кршта има трима. По стълбите има двама. На втори етаж има двама. Тук от преда има още двама. Мазетата има по трима. Едно 15 човека са, най-малко. Обаче ние никога няма да се прави да не. Право помнете. Това се качва. Да, ето чувам маската, той е външен и е с противогаз. Ще те спукам, ела. Ще го спукам. Само да дойде. Просто. Малко да го привикаме. Че е тъп. Явно е доста просто. Ей, каква вила има горе готина. Айде бе, няма ли да идва това? Това замина, добре. Не, бе, идва, идва. Само да не паднеме. Трябва да го почнем още с тълбите. Ей така. А, така, идеално. Много време се получи. Има и много неприятен тип. Е там. Се подвизава. Първо да го убиваме то.
нещо. Мисля, че има още нито колач. Да, има е тук. Сигура. Кой се опита да ме плашне? Няма да стана на върват. Отделно има един тук на маска. Още някой, не? Видяхте, гад! Тука си! Са най-важното тук да убиеме тия деца по покривите. Ще ме метнем едно заряд, че да изчистиме тия бомбия така. Да не ни е притеснено. Само че се случи как да влезем долу. Ело тук. А така. Ело сега. Да, давай. А така, идеално. Ех, как нямаше жертви, бе, жалко. Чакай бе, попиши то. Къде е? Аз се спусна се малко, на първо да видим тук какво става. Идеално. Спиш, чакай, ще ги минем тия човек. Нямам вече. Кой си ти бе, маймуно? Готов е. Ей, как го убих. Наистина. Тъм направо. Ей, това е... Заложника, бе? Ей, ей, ей!
Ужас, направо нямам патрони. Какво се случва тука, не знам. Презради ме. Ще е много добре, ако го направя, че е ужас. Ева ми са пиле. Ще минем от другата страна. Кой бе? Отдолу ли някой бе? Не, не е отдолу, но пак ме тръсна някой. Тива направо го снайперирах. Направо го терминирах. Направо не знам какво му се случи на това. Добре съм, надяваме, че няма повече. Също точно има да е, но по-късно. Си взимам заложник и да бегам. Взем още муниции. Тук сега ще е много тежко обаче, да знаете. Hostage secured. Move to the extraction point. Which down? No, no, no. Hostiles approaching. Keep the hostage safe. Get moving. Secure the hostage. Трябва да бегам. Но топ е. Идват ли още? Сам патрон има, имам и броня, ама. Аре да те грабвам, човече, да бегаме. Hostage secured. Extract the hostage. Че става напечено. От тук можехме да минем, да? Къде ни е скорт? Нагоре. Идеална екстракшн зона е горе. Ей, да не успеем, ей! Йес! Еее, успяхме хора. Успяхме да видим това адски трудно ниво. Абсолютно много, много неприятно. Не знам, мене играта много ме изкепи.
въртнахме това, което се нарича Single Player, го минахме с всичките 10 ситуации. Да, играхме на нормал трудност, но всеки може да се увери, ако не вярва, че играта на нормал е много корава, да не говорим за горните трудности като Hard и Realistic. Така че това означава, че се опитвам да се похвала в момента и да спечела вашите симпатии, просто го казвам като анонс, не по-скоро, ами като завършък, за да разберете какво е моето мнение за играта, което не ви задължава да бъде и ваше. Но за мен играта си е корава много на нормал. Доста демидж се получава от малко изстрели, така че нямате брони, много малко патрони има за зареждане, така че наистина играта не е лесна. Това, което мога да ви кажа, че както и да играете, все ще си скепите. Които са фенове на first person шутерите, няма да сгрешат, ако играят игричката. Така че от мене, Кирито Мейдена, ви пожелавам приятна вечер и бай до следващия път. Ето ни ги, ситуацията ли? Оу, имаме още една, ама е заключена. Тъма си скефих, че сме я врътнали, ама тя се отваря кога? Rewards offline. Като получиме какво? Кампус, като елиминираме в College Campus. Къде е това, бе, братко мой? Team Rainbow sent eliminated a third on the college campus. Това ще го проверя да видя как става. И ако разбера, ще играеме Артикъл 5, така наречената мисия, някаква бонус мисия. Сигурно ще е доста трудно. Ама май е unavailable.